Ти чувала ли си между другото колежки, които си лягат за пари? Ами чувала съм, да. Чувала съм, но в началото не ми се вярваше, защото мислите, че така говорят, защото и за мен съм чувала такива неща и сега глупости, това са пълни измишльотини. Пък после ми казаха, че за мен не се е говорило така, пък е имало На други, тебе, ако да. някой ти предложи да спи с теб за пари. А на мен сме предлагали. Така ли? Да, няколко пъти. Колко пари ти дадох? За колко те оцениха? За колко те оцениха? Ами 5 милиона евро. Пипнали бита, ако правя злато. Слушат ни повече от комунизма, тато. Брат за брата като НАТО. От всичко има на богато. Цялата година искам да е лято. И преди да е на лято, да е излято. Шампанско ги къпам под гитара с ляко. Стеля с златен дъжден правим вани, не с мляко. Кава ми тази, езичето по кожа ни я павна и лази. Стека колко от нас дъщерята си пази. И мъж, и жената си пази. МБТ и БНР, два средни пръста за МВР. Като има